Доброто на всички! Стига си викал! Доброто на всички и добре дошли на 2021 година или по-точно сезон 3 на Петъци с Зарко! Днес смятам да започнем годината 2021 с нещо огромно. Дали ти знаеш какво е огромно? Да, днес ще започнем с готвене! Защото стигнахме 80 000 абонати, с които съм изключително благодарен. Но! Честито! Но! Днес ще правим огромна бисквита. Що? Защото може. Примерно, за обикновени бисквитки с шоколад, тези. Примерно, за тях ни трябва именно тази рецепта. Което означава, че на нашите ни трябва 10 пъти тази рецепта. Сега може да направиш транзишън. Ще ни трябва 4 пъти масло, 600 грама кафява и бяла захар. Направо взима един стек. Ама захар. Okay. Кафява захар трябва да е тук, не? Защо ти е кафява? Кафявата дава много хубав акцент на всичко. Вау! Добре. Кафява захар. 8 яйца. 800 грама брашно. 10 лъжици ванилия. 2 лъжици сода. Сода и ми трябва баклове. Защо баклове? Ето го! Ще съм баклове. 5 шоколада. 5 шоколада. О, любимата ни секция, бебе. О, знаеш какво? Млечен шоколад. Да, химена да промоция. Толкова много. Първото нещо, какво ще ни трябва е именно тази купа, която за мен е най-голямата вкъщи, но ако имате по-голяма, не знам защо. Защо правя въобще е такова видео, където казвам как да си направим 10 кг бисквит? Кой нормален човек ще го направи? Трябва ли нещо голямо? Но, да. Мисля, че си бая далеч от пускането на печката. Килограми далечни. Първото нещо, което трябва да направим е да разтопим маслото. Що не е в микроволновата? Да разкуваме. Не. Те, какво отгоре трябва да сложим? Тигала ти мисли, че... Добре, няма значение. Този звук май не трябва да става. И според мен. Нищо. Оу, ноу, ноу, ноу. Той искаш да на... Джинс. А? Слагаме. Абсолютно... Кръварката. Кръварката е... Пум. Общо слагаме, това са 250, това е 250 и това е 120. Какво стана там? Има малка упаковка. Общо това всичкото е 625. Масло! И математик стана тук. Е, какво да кажа, завърших стоек. Математика са. Иначе успеха ми беше много добър. Тоест, 4,80. Ама аз съм завърших... 4,51. Аз завърших търговска гимназия. Тъй, че съм учил счетоводство, микро, макро... Търговец. Икономика, финанси, кити. И кажи нещо по микроекономика. Кой си тя? Най-важното нещо, което си научи. Вау! Какво си научи от училище? Пари. Моля ви, гледайте тази реклама. Нямате си на идея колко струваше цялата сметка. Моля ви, гледайте тази реклама. Благодаря. Следващото нещо, което ще ни трябва е... кафявата захар. И мисля, че също така ще ни трябва и... Да, бялата захар. Трябва да измерим изключително малкото количество. Също това някога го мерим, слагаме... Оооо, майко мила. Emergency!
Emergency! Ма чак бъркалка си взел готвача да си бърка маслото ето. С това слагам и салатата, че. И го оставя, то ще се оправя, то е голям. Ма виж колко е модерна все пак. Ма много готино, виж има и делфин. Сега си бъргал. Чули? Каза да се абонирате. Слагаме. Майко мила! Не знам дали Breaking Bad трябва да носят маски, ама не силно знам. Силно трябва да носят маски. Хора, вижте как си разкоям живота. Ама това е брашно, мама. Това не е захар. Уволнена си. Добре, чао. Тей, слагаме още... Ама майко мила. Трябва да... А! Нещо ново задачи ти дойдоха. Искаш ли помощ? Стискай го това, че не се чупи под напрежение. Нивата с тегливчица. Не ми е жал. За кое за тегливката? Да. Защото ще трябва да мирим 10 кг по 500 грама бяла на захар. Може ли да говориш в калории? Много. Значи вече е готово. Йес, готова е супичката. Сега после обаче не знам дали трябва да е толкова или обрещо. Дали да е топло или горещо, да. Страхотен готвач. А ти трябва това да го изсипеш тук ли? Ага. Добре, според тебе какво е? Според мен да е топло. Добре, така ще го посетим. В живота няма време да се чудите. Защото живота се тече, а когато живота се тече, означава само едно. Че живота се минава. Така, ванилия. Това са 10 лъжица. Добре, ако ми ръпи обаче пече. Извани да. Уху, цена е рис. Причам на мед. Яйцата. Те над ни 8. 8 яйца. Ще я казвам, не мога го кажа, без да се засмеят. Кой нормален човек ще използва 8 яйца за правенето на огромна бисквита шоко лад. Не знам кой. Всичко е под контрол. Колко ти? 2 кг и половина. Майко мила. И понеже трябва да смесиш брашното с бакулвера. Готово. А, и сода имаме. Интересно. Човек, това няма как си го обясняваш да бъркаш в това? Ей, някои работи нямат обяснение. Добре, сигурно съм, че има някой друг вариант, повярвай ми. Не, няма. Сърце. Не! Ма, това, кажи ми, кой, това е един път живота със слушал. Човек, ако можех да избера миризма, като която да мириш, аз ще да избера това. Това мирише... Я? Yeah. Толкова вкусно. Но наистина нещо между плодове и зеленчуци. Ванилия. Да. Може ли помощ? Да. Ти, не, ти се шегуваш, не, човек. Вземи, ако искаш за чайчета. Знаеш ли, ако искаш склечка за зъби. Ти къде е, да не помагам. Не, не помагаш, пречи. Мисля, че си готов. А, окей. Не! Трябва да включим фурната на около 160 градуса. В момента да не флексваш новата ти фурна. Който си знае, си знае. Мислиш, че ще се побере в това? Ами, виж, на теб ти изглежда малка, ама... Представи си, това трябва да е бисквита. Започвам и Милана. Мисля, че имаш една по-малка. Много смешно. Пак се уволня. Майко мила. Ти си мислиш, че ще се... падне? Майко мила.
Сега гледаш, попадаме на долния етаж. Оу, кофичке, мофичке. Сега сме, майко ми. Я я притегли да видим колко. Не, справим, трябва да я притеглим след това. Добре. Сега слагаме на 160 градуса. За не знам си колко време, така че ще се видим като е готова. След 3 часа печене отгоре и отдолу. Именно затова е така. Имахме малък инцидент, защото се опитах да го обърна, но вече е готов. Така. Та-да! Изглежда на бисквита. Ние не може да едем бисквити без прясно мляко. Я може да е. Ти се шегуваш. Човек, мисля, че е около 10 кг. Ама ти наистина я хващаш с някаква лекота и аз не мога да осъзная колко тежи. Пет килограма. А след тази съм си харесала. Ух! Давай. Уоооо. Надай. Да. Сега ноди бисквита. Да, буквално. Но не скуши бисквита. Да. Ето ти бисквита. Аз съм доволна от размери. Това беше видеото. Ако ви харесал видеото, харесате видеото. Ако имате 10 човека, на които да направите бисквита голяма, я направете. Да. Заповядайте и си вземете от нашата бисквита. И тези от вас, които искат да ми помогнат, просто може да се абонирате безплатно. Отнема една секунда и ми помагате да достигнем до 100 000 абонати, която ми е главната цел през 2021 година. Така че, изключително благодарен ти за това, че останахте до тази част от видеото и ще се видим следващия петък. Чао! Мисля, че ще изядем цялата. Що да не изядем? Нали си е наша? Значи ми даваме. Не знам да ви слушам. Сериозно? Да. Абонирайте се!